Всякий день кръвта принася кислород, хранительные вещества, хормоны и множество сигналов до миллиарди клетки в наш организм. Но качество на тази среда, на состояние на кръвта, на кръвоносните съдови зависи пряко от това какво присъства в нашето меню, какво слагаме всеки ден в нашата чиния. За това ще говорим днес. Храна. Тя винаги ще играе най-важната роля в нашето здраве, енергия, хормонален баланс, нашата визия, тегло, особено за нас жени, 40, 40+, 50+, и нататък. Когато основната храна е различни сладки изделия, колбаси, тестени закуски, чипси, ультрапреработани храни, организъм получава излишък на захари, трансмазнини, сол, изкуствени добавки и вещества, които засилват възпалителни процеси в организма. Възпалителни процеси в организма предизвикват стотици различни болести, проблеми и нездравословни състояния. Черният дроб, бъбреци и останалите системи за детоксикация работят денонощно, но постоянно претоварване създава условия за хронично възпаление, нарушаване на обмяна на вещества, инсулинова резистентност и увреждане на кръвоносните съдове и състояние на лимфатична система и кръвта. Кръвта става гъста, като желе неподвижна. С време това се създава доста сериозни проблеми. Високо кръвно налягане, умора, повишена пигментация на кожата, влошаване на памет, надмерното тегло, проблеми с сърдечно-съдова система, която сега стои на първо място по смъртност. Здравето на кръвоносните съдови не започва в лекарският кабинет или в аптека. То започва от всяко наше хранене, от всяко наше осъзнато отношение към своето тяло и към това какво слагаме в чинията. Колкото повече зеленчуци, зелени листа, горски плодове, бобови растения, пълнозърнисти храни и други естествени продукти присъстват в менюто ви, толкова по-голяма подкрепа получава нашият организъм за своето естествено пречистване и възстановяване, премахване на възпалителни процеси. Нашето тяло умее да се грижи за себе си. Понякога е достатъчно просто да спрем да му пречим, да му даваме неща, които го разрушават. Намалете ультраpreработени храни, добавете повече истински храни, натурални храни, пийте достатъчно водичка, движете се. Всеки ден давайте на тяло си това, от което той наистина се нуждае. Вашата кръв непрекъснато се обновява. Вашите клетки непрекъснато се възстановяват. Всяко наше хранене е избор в каква посока ще върви наше здраве, в какво състояние ще буде наша и кръв, и клетки, и нашето тяло. Моят телеграм канал, линк долу в описание, аз давам повече информация за нас жени, как да поддържим здравето си, как да подкрепим здравето си, как да помогнем на хормоналната си система, особено когато ние сме вече в период на перименопауза, на менопауза. Така че долу в това описание има линк и за моят инстаграм, където всеки ден по няколко постове давам информация. Има линк за телеграм канал, където много давам информация как да поддържим своето здраве. Но естествено и последвайте тук в YouTube канал, защото тук много често давам много полезна информация, провеждам директни такива вебинари, така че добре дошли в моят канал и до нови срещи!